Здравейте, дами и господа, от мен Десислава Щебетовска и рубриката ми Имотни казуси, в която споделям изключително полезна информация и практическо съдържание за вашите сделки с имоти. Днешният казус е за това как може да прехвърлим идеални части от урегулиран поземлен имот отделно от самостоятелния обект. Самостоятелният обект в една сграда може да бъде апартамент, може да бъде магазин, може да бъде офис или друг самостоятелен обект в сградата. Ще говорим подробно по този имотен казус. В моя уебсайт щебетовска.com се намира и цялостната онлайн програма за сделки с имоти, която съм създала за всички вас. Тя съдържа 10 модула с изключително полезно съдържание. Всеки от тези 10 модула вътре в себе си съдържа между 2 и 6 курса с видео обучения за сделките с имоти на различни теми. На различни теми там засягам важни въпроси, така че може да се възползвате от цялостната онлайн програма, която да закупите, или може да закупите отделен модул. Ако ви касае конкретна тема, може да закупите един отделен модул. Така че, добре дошли в моята онлайн програма за сделки с имоти. Също така следете тези видеа, които създавам за вас в тази рубрика Имотни казуси и качвам в моят YouTube канал. Те са за вас, уважаеми дами и господа. И така, нека да преминем към темата как става прехвърлянето на идеални части от УПИ, отделно от самостоятелният обект в сграда. Това може да бъде, както казахме, апартамент или друг самостоятелен обект. Ще говорим най-вече за тези сделки при сделки с ново строителство. Става въпрос най-вече за ново строителство, така че нека да започваме. И така, казусът е как става прехвърлянето на идеални части от урегулиран поземлен имот, земята, отделно от апартамента или друг самостоятелен обект в сграда. И така, какво е УПИ? Урегулиран поземлен имот, най-общо казвам, това е имот в регулация. За да бъде считан за урегулиран един парцел земя, трябва да съответства на изискванията на Закона за устройство на територията и да бъде включен в устройствения план на съответното населено място. Този парцел следва да има ясно определени граници, да има достъп до улица, път или алея, да има своето предназначение и да спазва установения режим на устройство. Правото на строеж пък е ограничено вещно право върху чужд недвижим имот земята, което дава възможност на лицето, което притежава това право, да построи сграда върху урегулирания поземлен имот. И тук съм ви изброила някои важни неща. Законодателността на строителството и бъдещото ползване на сградата изискват изпълнение на редица административни задължения, свързани с различни документи и актове. И аз съм ви изброила какви са тези актове най-общо. Откриване на строителната площадка и определяне на строителната линия. Това е акт образец номер 2. Установяване на съответствието на строежа с издадените строителни книжа и подробния устройствен план, така наречения ПУП, при застрояването. Това е образец акт 3. Също така са необходими актове за приемане на извършените строително-монтажни работи по нива и елементи на строителната конструкция. Образец акт номер 7. Образец акт 14, акт 15 и финалното разрешение за ползване. Как правото на строеж преминава в право на собственост? Когато сградата достигне до изграждане на груб строеж, акт 14, правото на строеж се трансформира и става право на собственост на обектите в сградата. Според член 63 от Закон за собствеността, собственикът може да отстъпи на друго лице правото да построи сграда върху неговата земя, като стане собственик на постройката. Също така собственикът на земята може да прехвърля отделно от земята собствеността върху вече съществуващата постройка. И собственост върху постройка отделно от земята под нея може да се създаде и чрез доброволна делба. Цитирала съм ви член 64 от същия закон. Собственикът на постройката може да се ползва от земята само доколкото това е необходимо за използването на постройката според нейното предназначение.
И член 66 от Закон за собствеността, собственикът на постройката може да я продаде на трето лице при съответно приложение разпоредбите на член 33 от същия закон. Правото на строеж не се погасява, ако постройката или част от нея погине. Освен това, освен ако факта за учредяване е предвидено друго. Се казва в този член от закона, предмет на правото на строеж може да бъде и строежът под повърхността на земята, и право на надстрояване и право на пристрояване се учредява за надстрояване, съответно пристрояване на съществуваща сграда. Собствениците на земята и собственикът на построената сграда или на самостоятелен обект в нея са участници в различни правни отношения. Имайте предвид, до достигането на грубия строеж, така наречения акт 14, съществува единствено право на строеж. Много често ме питате какво става, ако сградата се разруши по някакви причини, пък аз имам само право на строеж. Ето какво става. С разрушаване на сградата, например при земетресение, бедствие или друга причина, правото на строеж се възстановява. Прекратява се правото на собственост върху сградата или върху самостоятелните обекти в нея. Прекратява се и правото на ползване на земята съгласно член 64 от Закон за собствеността. Тогава, ако не ви е била прехвърлена земята, съответните проценти, идеални части от УПИ към самостоятелен обект, правото на строеж остава и започва да тече нов 5-годишен давностен срок за строеж на нова сграда, поне до акт 14, когато да се завърши грубия строеж. На акт 14 правото на строеж вече може да се прехвърля, продава на трети лица. Според член 67 от Закон за собствеността, тук съм ви цитирала само Закон за собствеността, но имайте предвид, че има доста закони, които са свързани с имотите. Член 67 от Закон за собствеността казва: правото да се построи сграда върху чужда земя, член 63 алинея 1, се погасява в полза на собственика на земята по давност, ако не се упражни в продължение на 5 години. И така, правото на строеж е ограничено вечно право върху чужд недвижим имот земята, а правото на собственост е пълно вечно право върху сградата или самостоятелни обекти в нея. Нека кажем за правото на строеж и правото на собственост върху сградата след акт 14, достигане на грубия строеж. Прехвърлянето на правото на строеж за сградата може да става само заедно с прехвърлянето на право на собственост. Ако прехвърлителят не е собственик на земята, с прехвърляне на правото на собственост върху сградата се прехвърля и право на строеж върху земята. Ако прехвърлителят е собственик на земята, с прехвърляне на правото на собственост върху сградата се учредява право на строеж върху земята. Правото на собственост дава право на владение, ползване и разпореждане с имота. И така, как става отделно прехвърляне на процент идеални части от УПИ? И така, може да се прехвърля само самостоятелен обект без идеални части от УПИ, с идеални части от общите части на сградата и идеални части от правото на строеж върху мястото, съгласно нотариален акт за учредяване право на строеж срещу задължение за строителство. В предварителния договор или последващ анекс към него може да се уговори, че продавачът се задължава към купувача да му прехвърли собствеността на съответните идеални части от урегулирания поземлен имот в бъдещ период, в зависимост дали сградата е завършена и въведена в експлоатация и в определен срок. Прехвърлянето може да бъде възмездно или безвъзмездно, но най-често продажната цена на самостоятелни обекти в сграда включва и съответните проценти идеални части от УПИ. Как ще се прехвърли полагащия се процент земя, се записва в предварителния договор между страните. Ако земя ще се прехвърля в последствие, е добре това да се запише в нотариалния акт при прехвърляне на самостоятелният обект. Документите, които са нужни за прехвърляне на идеални части от УПИ, най-общо са нотариални актове за земята за период минимум 10 години назад и други документи относно собствеността, като например удостоверения за наследници, ако има такива, и други документи, скици на урегулирания поземлен имот, издадени от Агенция по картография и геодезия с съответния идентификатор на имота.
таблица с площообразуване за самостоятелния обект в сградата и прилежащите идеални части на УПИ към него. Става въпрос за тази таблица, в която е описан самия самостоятелен обект и там винаги има процента даден на идеалните части от УПИ, които принадлежат към него. Те са изчислени именно в тази таблица и оттам могат да се вземат. Също така е нужно да се извади удостоверение за тежести за земята за 10 години назад. Т.е. с 10 години назад да се види тази земя прехвърлена ли е, имало ли е някакви промени по нея и въобще да се проследи историята на този имот. Тук съм ви дала и 2 линка. Вижте как да попълните вашето заявление за издаване на удостоверение за тежести. Това е в моя блог imot.godes.bg. Като напишете този адрес 4660 след наклонената черта, ще видите тази статия с видео към нея, в което може да видите точно практически как се случва попълване на това заявление за тежести. И съм ви дала и линка към YouTube. И така, дами и господа, благодаря ви за вниманието. Абонирайте се за този YouTube канал. Старая се да ви предлагам винаги полезна, практична информация за вашите имоти. Без излишни приказки, конкретно, точно, ясно да ви разказвам как се случват нещата в имотния свят, при имотните сделки. Абонирайте се за моя канал, следете моя блог, където пиша полезни статии, следете в моя сайт щебетовска.com обученията, които правя за вас и не забравяйте, че ви предлагам и консултация, която е на символична цена. Може да закупите в щебетовска.com консултация, свързана за вашите сделки с имоти.